Здравейте! Днес снимам това видео заради момичето, което писа в един от клиповете ми за... Сега ще ви покажа, само да го намеря, за това момиче, за него, за това момиче видеото. Едно момиче писа Даниела Георгиева, писа хич не ме интересува. Ами, ако не те извинявай, ама ако не те интересува, защо изобщо пишеш коментари, защо изобщо го гледаш? Нали, нямам нищо против теб, но какъв ти е проблема? Всеки може да качва какъвто си иска контент. И ти никой не може да спреш. Така че, ако се опитваш да хейтиш някой в грешка си, има много хора, които ме подкрепят и те ще продължават да ме подкрепят, защото те харесват моят контент, харесват моето всичко. Така че ти не можеш да ме навредиш по никакъв начин. Ако не те интересува, защо го гледаш? Нищо против, но просто ако не те интересува, какъв е смисъл да пишеш? И извинявай, ако нещо те обиждам, но не е хубаво така. Не е хубаво да хейтиш хората. Не е хубаво така. Просто аз мога да те нахейтя и до там си. Сега някои хора ще ми пишат да, така, други ще ми пишат не си права. Но каквото и да пишете, не ме интересува. И искам да ви покажа в коментарите това момиче Ралица XX долнчерта 023. Искам да я последвате. Наближава 10 000 абонати. Това е хубаво. Така че абонирайте се за Ралица XX. Абонирайте се за нея и подкрепяйте хората, които харесвате. И това е всичко от мен. Чао! И абонирайте се за моя канал, за да станем поне 30 абонати, приятели. Много сте се размекнали, давайте. Айде гледайте колко имат. Това има 1000 показвания. Все пак, давайте бе, кожакът. Ти който гледаш, абонирал ли си за този канал? Ако не си, бързо отивай и се абонирай, за да станем 30 поне абоната. И да запази. И дали ще можем да стигнем на това видео 1800 гледания. Ако можем, ви сте най-яката аудитория в света. Чао, приятели!